Здравейте, Бурга, аз съм GetBG днес и играем на Stick Fight. Не съм играл доста време тази игра и виждам, че има два нови гейм мода. Единият е този, един Dead Run, а другият е един, който давно бих искал да има. Две в две. О, мага. Той е, аз съм го пробвал много години и сега ще, като сега ще записам клипове. Абе, не, искам да кажа, че този целият клип ще бъде само на този мод. Понеже ме кефи много. Почваме, аз не съм да без това, разбира се. Но той ще го сритам. Ела ми дай. Ела ми да ти тупам, а така. И добър, избяга. Да започваме. О, телепотиращи ножки. Това печагаме, нищо не правим. А, как ме? Къв ми забитос? Вау, е това е когато си толкова смързлив, че дори не ще помогнеш на приятеля си. Той е буквално, скъщено буквално нищо не правиш и он не свърши цялата му работа. Ауе, не мене, ауе, умри, ауе, като не знаеш как се прави. Изи. О, да, между другото ние можем да взимаме демидж, които трябва да го правят. Уф, миниганче, миниганче. А, така. Така. О, о, о! Благодаря ти, че ме удари за... А, така. Благодаря на това, че ме удари, иначе няма ще успея. О, не. Как бе битката? Кажи ми, когато победиш. Не си победил. А! Тос ме уби! Добре, това вече е сега ще пря. Абе... Ей! Ти мен ще убиваш, е! Ей! Кво е? Аре мани се. Ще ме убия, Тос. Мен. Ще убива мен! Мислих, че ще успея. Това ще по-дългота. Обаче съм приключил с тебе, ела ми е. Умри! Умри! Тип ще те убия преди да убия тя! Добре, айде, правилно, да свършиш нещо полезно. Сега той е, не съм отборник с него, ще го убия по първа възможност. Някакво, ако някой ме убия, аз вече се не ста. Вече няма съм приятел. Ой, ти служа. Не, ще падна. Окей, той умря. Найс. Ай, обаче аз ма ще умра. Трябва да поставя малко от тези приятелчета. Окей. Няма да мърдаш, няма. О, не, блокира. Лавата ми го блокирва. Айде се, умри. Найс. О, човече. Оставаме толкова малко и ще можем да ги победим. Ама ние сме равни, да. Аз не бях разбрал за резултата. Ние сме равни. О, лава! Много тъп човек. Ай ти... Идиот! Защо ми се падат такива с отборници, брат? О, он не остана без отборник! Това е нашия шанс, ако он не се сети. Окей, убих го. Айде, е ти победа, обаче не заслужаваш. Не заслужаваш победа! Не заслужаваш победа! Еламе, не заслужаваш победа! Не я заслужаваш! Ти мене ще убиваш! А така, ай, хивец! Така, да видим дали с този рунд ще има някой, който се осмелява да ме убие! Мен! Беге, мене!
Мен! Никой не може да ме убива! Особено някой от моите съотборници. Освен Стефчо. И Найтулф. И още други, ама те са ми приятели, на тях и да ме разрешавам да ме убиват. Макар и понякога да не трябва да ме убиват. Но те го правят, понеже приятелите са за това, да се самоубиват. Затова с приятелите, за да можеш да ги убиеш. То е реално за какво са ти иначе. Пускай! Та, това ме е едно от любимите между другото, много го обичам. А така, моя води. А, така, махи се. Не, няма да... Браво на теб. Браво на мимчето. Това е хубав мим. Не като не е мимове. Това е добър мим. Бам. О, не! Окей, ние победихме. Добре, те не са толкова трудни. Добре, той човек от Undertale ще ми помогне доста. Защо го наричам от Undertale? Понеже името му се казва Sans. А Sans е един герой от Undertale. Не обръщи внимание, змия. Човек? Къде е другия? Къде е червения? Не! Бързо! Змии, хванете ме! Така! Не, умрях. Оф, това място е много гадно, понеже там можеш да си скриеш зад стената. Вау! Ние тук ги пръскаме. Хареса ли ти това? Айде, умре. Браво е! Е, това е съотборник. О, че аз малко май удаих наша. Но както и да е, там може да го понесе. Искам това. Ой, че, дай ни. Не. А, така съм убийце. Браво. Така. Не знам какво да кажа. Понякога изобщо не знам какво да кажа. Ба, ту, как го цапнах. Някой исках да е така, да го цапна и да видим какво ще стане. Един ко ще стане. Какво ще стане, ако взема и аз един кил най-после? Айде, да убия и двамата, ами не. Аз ще ги убия. Окей, аз ги убих, найс. А не, Санс ги уби, Санс, ти скелет такъв. Аз това ще ги убия. Окей, айде. Ей, аз победих без никаква помощ. Ай! А така. И реклама. Смятам до тук да приключвам клипа. Надявам се да ви е харесал. Аз бях BG. И честно, ако ви звучи някакво такова скучно и не знам, безинтересно, не знам. Защото някакво... Усещам как на момент нямам... Не знам какво да кажа на клиповете си. Някакво... Просто така знам какво да кажа. Няколко толкова да коментирам в тези стик файта, зоба и за идентити. За идентити сега има какво се. Но някакви за тези двете игри няма на кой знае колко да се коментира.
като например за The Walking Dead, се случват някакви интересни неща, тук на Stranger Things, The Gamer и Batman стават супер интересни неща и то има много да се коментира, ама за тези другите, но няма с какво да се коментира. Както и да, надявам се да ви е харесало, да ви е бъде и не забравяйте да казвате чао. Какво да не помислихте, щях да кажа да се абонирате? Не, аз съм сигурен, че ви ще се абонира, още щом видяхте мой клип. Виждате, бригад, бъге, изказвате, това е най-хубавото име на света, брат, аз се абонирам за този ютубър, той трябва да е най-якия на света. И после си викате, брат, айде да му лайк на всички, чакай, само мост, секунда. Омага, 4 клипа и остат ми само 4 клипа и ще направя 200 клипа. Добре, че се сетих за това. Така, сега ще като кача това, ще стана 27. След това ще кача още един. След това още един, в който ще казвам кога ще има стрим. След това ще направя стрим. И не, дай да правя стрим. Окей, сетих се. Сетих се какво ще правя за 200. За моите 200 видеоклипа. Мисля да показвам моите всичките ми абонати, за целата, за които съм се абонирал, всички тея да ви покажа. Мисля това да е, не звучи толкова зле. Ще помисля за това. Предлагайте идеи за 200 абонати, какво ми искате да направя. Стрим някакво много просто, всеки път правя стрим за някакви такива. Както и да е, чао!